малко рязко включване за днес. Няма подготовка и предварителен сценарий. Събрахме се пак сериозни машини. Това е първото ми каране с Виктор с новата машина Ducati. 4. И от травма почваме с напъня. Събрахме се. Събрахме се две Ducatita и две BMW-та. Абсолютно почти еднакви. Две по две. Вън трябваше да няма почти никой под това дефиле. Какво става, не знам. Пълно сурок. Пълно сурок. Кирилчо Тотев избяга напред. Бърза.
Съжалявам, а нямам време да говоря тук. Говоренето не е... Не, се е връзвах тук в този клип. И сега, както се казва, кажете в коментарите колко нарушения направихме, колко са на брой, защото скоро ни ги броиха. Естествено, човека изчезва, като не иска да гледа нарушения, да гледа от Бачваров. Така ще е със всеки, който не му харесва. Правя това, което ми харесва на мен, и аз ще си, как се вика, ще си поема отговорността. Но за алгоритъма, да, кажете колко нарушения. Там да има лайк, дислайк. Охо, колегите нещо. Малко пак. Mm-hmm.
ето го другото BMW, близнака моето. Ducati V4, BMW S1000 RR 2020, по 2 Hockenheim Silver Metallic, два броя. Отбор винаци пак. Значи не че нещо, ама без така скромност, по стечение на обстоятелствата, условията, така нататък, такива машини на едно място с такова каране в България едва ли има. Нескромно е, но е така. Този клип толкова че със сигурност, ще сложа в началото снимката, която показва всичко. Вече е крайно време да тръгна някъде сам, да покажа нещо, забележителност и да поговоря по-спокойно, защото се включвам в някакви екстремни карания и не мога да си шляпам и да карам на предела на възможност, както казвам. Не става, не съм толкова добър. Днеска по план трябваше да няма трафик. Средата на почивните дни сме и пълно. Дай какво става. Между другото искам да благодаря на... тук на последно време, последните 2-3 клипа, които качих, да набрах много абонати, над 200. Не знам на какво се дължи всъщност. Нито съм споделял, нито съм карал някой да споделя, нито съм търсил субскрайб, лайк. Даже напротив, за мен е по-достойно това да го правя. В смисъл, аз няма да карам никой да следва някой нещо, защото това си е собствено, как да кажа, виждане. Пак явно с моите простоти има някакъв така ефект, канала рязко подскочи. Не знам като стана 1000, остава, почваме да печелим пари или какво. Е, бачи. Искам да ви разкажа за машината, за старата машина. Който го интересува, разбира се, който гледа го интересува нещо. Ама с тия карания тук, които правим, нещо не мога да говоря. Ти нещо се бави. Нещо му се кара сега в момента. Хапан Досър, май.
Коляно. Твърдихте. А така, коляно. Не аз да е, Виктор. Аз коляда не пускам, не искам. Защото трябва да скупвам слайдера. Не искам да скупвам, в смисъл не искам да стапвам тия оригинални. Аз да ви къс кръчет. Трябва да лягам много, не искам да лягам. И така, днеска малко по-кратко. Маршрутът е ясен. Като за една дроб са армайт и ремесу. Това е. Айде за сега. Но още не се знае, може да би хрумина още нещо. Да пустим пак.